Здравейте! Аз съм българ! Здрасти, Билбо. Аз съм Гандалф Сребърния. Може да ми вика Силвър. Чай ти покажа как се пуши лула. Ко ще кажеш? Браво, много си добър. Аз тръгвам да се паеш. Ти ли си Билбо? Вие пък кои сте? Не виждаш ли, бе? Ние сме 13-те джуджета. Ма ви сте само 6-ма, бе. Май сме изгубили другите по пътя. И кога води насам? Отиваме към самотната планина да си възвърнем кралството. Чухме, че някакъв мазен дракон се е нагнездил там. Ще трябва да го изгоним. За целта ще ни трябва помощта на някой древен разбойник като теб. Ко ще кажеш? Навид ли си? Какво е възнаграждението? 800 лева на месец. Бройте ма и мен. Само един последен въпрос. Той прасе кога ще го едем? Да не си посмял. Това е Балин, мозъкът на бандата. Първа спирка – къщата на Бьорн. Кой този Бьорн? Един Нурут, дед през половината време е човек, а през останалата част е мечка. С човека ще се разберем. Ама ако е мечка, мамата си страга. Дано да попаднем на човека. О, не! Ето го там! Бързо към къщата. Дръжте здраво, вратата, ей! Хора, пуснете ме! В момента съм в човешката си форма. Докажи го. Мечките не могат да говорят, бе, умници. Мечките говорят ли? Знам ли, тук синигерите говорят. Орлите, драконите, вълците. Може и мечките да говорят. Върви си! Няма да те пуснем! Няма нужда, вече влязох. Как влезе? Моля ви се, все пак това е моята къща. Кажете сега, кои сте вие и какво правите по моите земи? Аз съм Торин, син на... Трайн! А това са Бримбор, Тримбор, Дримбор, Мимбор и Балин. Тръгнали сме към пущинака на Смок. Ще го бомбим. По принцип мразя джуджета, но повече мразя броколи. Така че ще ви пусна. И моля ви побързайте, че почвам да се превръщам в мечка и не отговарям за последствията. Ай, чао. И какво? Далеч ли този пущинак? О, това е само началото. Очаква ни доста дълъг път. Абе, ти не си не гледал филма. Книгата съм чел, ма тя няма нищо общо. Стигнахме. Великата крепост на дядо ми. Сега трябва да бъдем много тихи, за да не събудим дракона. Бягай! Сети се! Да го подлъжим да отиде към езерния град. Ехо, дракон! Не мой да ма хванеш! Шет! Приятели, съкровището е наше. Мале, богати сме! Ако не си купя новия Xbox, пък на. Вау! Мале, добре, че си взех яхто с дълбоките джобове. През живота си не съм виждал толкова много богатство. Аз съм крал дори от държавния резерв. Някой звъни. Коли пък е сега? Кое бе? Ойт, Торин, ние сме бе. Сбирщина алчни елфи, хора и орки. По-искате? Чухме, че сте победили Смок и сядваме да намажем от богатството. Азоки ти ли бе? Торин, стари приятелю! Приятел, до вчера ме искаше мъртъв. Поне във Фейсбука сме приятели. Това нищо ли не значи за теб? Моля те, Торин, за доброто на средната земя,
Ще ти подаря елския си замък, ако искаш. Не става! Не мога да ме пуснем. Вървете си. Че има внимателно, джудже! Ако не напуснеш доброволно, ще нахълтаме на сила! Никой не мога да превземе крепостта на дядо ми. Офертата за замъка още ни важи. Предупредихме те, Торин. Сега какво ще правите с нас? Само ни не изяждайте, моля ви се! За какви ни взехте? Просто ще ви изгоним. Сякът се замисля, не е лоша идеята. Да поиграем на играта на дракона, а? Ще въпуснем да си ходите, но един от вас трябва да остане като жертвоприношение. Манча! И така, кой избирате да изядем? Бален! Свежа джуджешка мръвка. И какво? В крайна сметка, пътешествието беше на празно. Не точно. Нали ви казах, че взех якето с дълбоките чубове? Дори само това злато ще не стигне за цял живот. Браво, Елнуфри! Тримбур! Да не, Тримбур! В крайна сметка историята свърши с хепи енд. Да, ама дали нямаше да е по-добре да сме на тяхно място? Япи, богати сме. Най-сетне ще си купа кола и къща. Аз няма си и харча. Така. Какво си намерих тука? Смърт. Бягайте! Драконът идва! Спокойно, хора! Аз съм Барт и ще ви спася! Как? Сей тази стоманена стрела! Лята е в платинена пещ от сляп ковач с ревматизъм! Гледайте!